Като идвах насам, ще кажа само няколко думи, ще дадем вече думата на Татеос, на брат Борджиев, на Ник, на Коцето, на Петър, там се е скрил някъде, смирен, слава на Бога. Като тръгвах от гаража, като изваждах колата и си помислих само едно нещо. Изпитах една любов към всички вас и си казах, Боже, дано да бъдем всичките заедно един ден там. Дано да бъдем всичките заедно един ден във вечността. Да хвалим Бога цялата вечност и да не се изгуби нито един, който е на това място. И аз се моля Господа запази всеки един тук. Да го опази, да го благослови до ония ден, в който ще видим лицето му. И исках да ви прочита само няколко стиха. Не мога да се въздържа, няма да ви проповядвам, въпреки че много искам да ви кажа някои от нещата. Обаче ние тук в сряда да си кажем някои от нещата. Тук църквата значи, като се засмея така и си казвам истината, така каквато ми е в сърцето, без да украсявам. Ама там пише в Библията, че трябва човек да внимава, какво говори все пак причи. Но в сряда имаме изучаване на Библията и сега сме до 11, до 12 глава на Лука. И стигнахме точно до този пасаж, ще ви прочита само няколко стиха, без да ги коментирам. Мисля, че говорят красноречиво много ясно за себе си. И там се говори как ние служителите и всички останали трябва да бъдем с препасан кръст. Защото ако дойде Господ и кръста не ни е препасан и светилниците не са ни запалени, а има такава опасност, може да се разминем. И аз затова сутринта се молих, Боже, нека да ни опазиш до този ден, в който ще видим лицето ти всички в тази конфигурация. Искам да ви кажа, аз това казах и на брата Теос, че тия служби се помнат много дълго време, защото те са по специални случаи и остават в съзнанието, защото ни събират много общи неща. И това, което ще се каже тук е изключително важно. Аз съм забравил много от службите, които съм слушал, обаче може би вие си спомните службата на вашето ръкополагане или някакви такива емблематични служби и си казах дали някога може да се съберем по този начин. И си казах, Боже, колко е хубаво да живеем в единство, в любов, колко е красиво пред Бога да живеят братя в единомислие. Четеме, както споделих с брат Татеос в Божието Слово, как раната църква живееха в единодушие, в единомислие, бяха заедно с едно сърце, с един дух, с една душа. Всичко им беше общо, постоянно бяха в молитва. И си казах, Боже, ние там ли сме? Готови ли сме да си продадем действително всичко, да го съберем заедно, да дадем на всеки според нуждите? И тогава ставаха знамения и чудеса. Когато бяха постоянно заедно, изпитваха себе си, никой не казваше, че нещо е негово. Толкова се обичаха. Нямаше нещо с катанко там. Те бяха и с открити сърца, чисто сърдечни един пред друг. Нищо задкулисно нямаше. Ходихме на една конференция и там се казваше, дайте, вика, парите в краката на апостолите. Това не бяха апостоли. И парите не се дават така. Те се дават за нуждата на всеки го. Разпределяха се. Всичко им беше общо. Нямаше някой, който да притежава толкова много, друг по-малко. И си казах, велик момент. И колко е хубаво така, че сме събрали в единодушие, в единомислие и да бъдем така постоянно. Да се разпали този огън и да живеем така. От толкова църкви трудно ще се случи това нещо, обаче да дадем тласък, да живеем с едно сърце, с една душа. И кръстът да ни бъде запрепасан и светилниците запалени. И самите вие да приличате на хора, които чакат господаря си, когато се върне от сватба, за да му отворите, или да му отворят незабавно, щом дойде и похлопа. Блажен онзи слуга, който господар го намери буден и когато си дойде, истина ви казвам, че той ще се препаше, ще му накара да седне на трапезата и ще дойде и ще им прислужи. Сам Господ ще им прислужи, ако намери нас служителите верни. И ако дойде на втората стража или на третата стража и ги намери така, блаженни са онези слуги. Но това да знаете, че ако домакинът знаеше в кой час ще дойде крадеца, щеше да бди и не би оставил да подкопаят къщата му. Бъдете и вие готови, защото в час, когато не го мислите, човешкия син ще дойде. Тогава Петър каза, Господи, само на нас ли казваш тази притча или на всички? Господ каза, и така,
Който е верен, благоразумен настойник, който е господарят му на него ще подстави на домочадието му, за да им дава на времето определената храна. Блажен онзи слуга, чийто господар, когато дойде, го намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще го постави на целия си дом. Но ако онзи слуга каже в сърцето си, господарът ми се забави и започне да бие служителите си и слугините, да яде и да пие и да се напива, то господарът на онзи слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква, и в час, когато не го знае, и като го посече, ще определи неговата участ сред невярващите. Само това ще ви споделя. Чаках моето момче веднъж, го пуснах, викам, ще пусна този път до по-късно. И го чакахме с майка му. Викам, как ще си дойде, молим се. И не смеем да заспим сега. Да мога да заспа, той да стои примерно цяла нощ някъде и аз да спа спокойно. Това може да го направите ви. Да знаете, че вашето дете някъде през нощта и вие да си спите спокойно. И си представям как ние не трябва да спим даже, да птим и да чакаме нашия Господ да се върне. Да бъдем препасани, светилниците ни запалени и ние да сме готови всеки миг. Защото може да се успим. Може нашата дреха, затова си сложих и колан днеска, за да сме стегнати. Мислех да си сложа една риза отгоре, мами ми вика така малко разпасан. Викам, няма да съм разпасан, ще съм стегнат, както трябва да е Божия човек, той трябва да е стегнат, трябва да е препасан и трябва да е готов. Не може да се разпаши, да си легне и да каже, чакам господаря, какво ще правя сега? И малко да си дремне, пък да си пине малко, пък в джакузито да подстои, пък така нещо ако... Не, той е готов и чака господаря си да се върне. И ние трябва да храним хората с цялото сърце, с цялата си душа. Защото отговорността е изключително голяма. И последен стих. И онзи слуга, който е знал волята на господаря си, но не е бил готов и не е постъпил по волята му, много ще бъде бит. А онзи, който не е знал и сторил нещо, което заслужава, малко ще бъде бит. И от всеки, на когото много е дадено, много и ще се изисква в съдния ден. И на който много са му поверили, от него много и ще изискат. Господ да ни опази, да научим така хората, да не ги заблудим в нищо, да изпитваме всеки ден себе си, Боже, правилно ли уча с хората. Да продължавам да изследвам Словото, сено никога не съм си чел, да си сваля деноминационните очила и да го чета, сякак за първи път го чета. Като почваме да изучаваме така Божието Слово, хора, сено наново погледнах. И почнах да виждам неща, които никога не съм ги видял. И последно нещо искам да ви кажа. Бяхме в едно село. С филма Исус, мисля, че с брат Петър беше. Тук сме се събрали относно за църквата, за едно начало на едно дело, което е изключително важно. И разпитахме къде е църквата тук. В еди коя си къща. Отидахме, намерихме и казах хора, вие поканихте ли хората от селото да дойдат на църква? Не, вика, ние ги чакаме да дойдат. Викам, как така ги чакате да дойдат? Чу, тук седим и се молим, ги чакаме. Викам, знаете ли какво ще направим сега? Ще се помолим заедно тук, ще отидем и ще почнем от къща, това беше голямо село, от къща на къща и ще им се открием кои сме ние всъщност. Да паднат тия прегради съвсем открито, честно ще им кажем, хора, това сме ние, ще дойдем и ще ви кажем какво правим тук, кои сме ние, в кой Бог вярваме. Половината село дойде на църква. А бяха предубедени. Половината село. И църквата са напълни и там от 5 човека станаха сигурно 100 човека. И до ден днешен има голяма църква в това село. И ние трябва да бъдем ревност и да ги търсим хората. Да хлопаме не като яховистите по друг начин, но да ги търсим хората с цялото сърце и с цялата си душа. Сега дам думата на Татеус, защото мога да говоря още 4 часа, искам и се, но няма как да стане. Тук са по-благословени братя. Слава на Бога! Радвам се, че можем да бъдем заедно. Радвам се също така, че виждам лица, които не съм виждал отдавна, някои хора не съм ги виждал от години, но ето сега е един добър повод да се видим отново. Но искам да кажа няколко думи за какво сме се събрали. Освен, че като богослужение, освен за това, че църквата си има богослужение,
Ние сме си събрали за ръкоположението на брат Величко Неделчев за презвитър. И много хора са чели Библията, много хора са чели Деяния на апостолите, посланията и са разглеждали тази дума, презвитър, и бих казал това служение на презвитър, въпреки че презвитери има записано и в Евангелието и на Лука, и на Йоан и така нататък, това означава стареи или стареите, които когато са споменати и които идваха да критикуват Исус или пък да слушат Исус, също е използвана същата дума, защото за стари хора също е използвана думичката презвитър. Сега, как да стане Величко презвитър, като е толкова млад? Ами малко е минало време, вече има малко бели коси, така че ще се класира за презвитърство, но това е най-малкото, защото презвитър е и духовно служение. И аз ще кажа няколко думи малко по-късно, но всички служения са свързани с Бога и с човеците. Служба на Бога и служба на човеците. Ние служим на Бог и служим на човеците, на което ние сме призвани. Бог призовава човеците за служение, за да служат пак на човеци. Значи всеки един от нас е призован да служим на човеци, защото служейки на църквата, служейки на хората, било то на невярващите или на вярващите, за Бога ние служим на Бога. И всеки човек за Бога е важен и ценен. Бог обича човек. И това го е доказал Той, като изпрати синът си, единственият си син, единородният си син, да умре за нас. Остави и да вижда и да гледа как синът му умира от любов към всеки един от нас. И така и служенията. Всичките служения, които съществуват, те са от любов. И всяко служение е директно постановено от Бога, от грижа за човека. Да, може да махнем ехото. Да. Така, евангелизатора е даден от Бога. Той отива и благовества навсякъде. Носи благата вест. Носи любовта на Бога до всеки един човек. Амин. Пастира също. Той е душегрижител. Един, който дава любовта на Бога на човеците. Всичко, което е в служителите, е мотивирано от Бога и от Божията любов. Учителя, той учи постановленията, заповедите, Словото Божие, учението Господне, учението на Исус Христос на всеки и навсякъде. Учителя също споделя Божията любов към хората. Пророка, това, което е за назидание, увещание, утеха, той утешава, той назидава, той утешава църквата Христова. И пророка също е от Бога. Апостола също основава църкви, поставя основи, ръкополага презвитери и продължава нататък. И говорейки за апостолите, те поставяха презвитери във всеки един град. И ние можем да го видим на много места в Библията. Аз ще прочета само два пасажа. Единият от тях е в Деяния на апостолите, 14 глава, 23 стих, където Павел и Варнава, те отиват в Листра, Икония и Антиохия, за да продължат да работят с повярвалите там. И след като им ръкоположиха презвитери във всяка църква, т.е. нямаше църква, където да нямаше презвитер. Във всяка църква трябваше да има презвитер. Във всяка църква и се помолиха с пост, препоръчаха ги на Господа, в когото бяха повярвали. И в Тит 1 глава 5 стих отново четем: оставихте в Крит, но по тази причина да сложиш в ред недовършеното и да поставиш презвитери във всеки град, както аз ти поръчах. Тоест във всеки един град трябва да има презвитер. Презвитера се грижише за църквата. Презвитерите бяха стареи, които имаха опита, имаха знанията върху Божието Слово, любовта и вярата в Бога, и те се грижиха за църквите. И така, презвитер идва от гръцката дума презвитеро, което означава старейшина, зрял мъж, стар мъж, опитен, с правилна преценка. Тоест може да има и няколко презвитери, може да има повече презвитери. И ние виждаме, че в Деяния на апостолите се събираха постоянно апостоли и презвитери. Апостоли и презвитери заедно се събираха и взимаха решения, отиваха до някъде, посрещаха апостоли и така нататък.
Употребата в Библията за презвитер като старейшина или член на Синедриона. Също членовете на Синедриона са наричани презвитери. И ние виждаме, че тези хора са носили отговорност, духовна отговорност за позицията, в която от тях са ги поставили. Старейшина на християнското събрание, на църквата, също виждаме, особено в Деяния на апостолите и посланията. И виждаме също така използвана тази дума за възрастен мъж, за възрастни мъже. И това можем да го видим в първо Петрово, 5 глава, 1 стих. Там се казва възрастните хора или възрастните мъже. При нас не е преведено презвитери, но гръцката дума е презвитери. И възрастни жени, което е презбитерея, което също е за възрастна жена, но не за служител. Никога в Библията не е използвана думата презвитер за жена, служител в църквата, а просто за възрастни жени. Старейшините са мъже. Женски род, единствено число, презбитерия, никога не се среща в Библията за служение, както казах. И в 1 Тимотей, 5 глава, 17 четем стих: презвитерите, които управляват добре, нека се удостояват с двойна почит, особено онези, които се трудят в Словото и в поучението. Значи виждаме, че в първата църква е имало презвитери, които не са се трудили в Словото и в поучението, но е имало посветени такива, които са били в Словото и в поучението. Т.е. стареи, които са избрани, ръкоположени, за да служат също и в Словото. И ние точно за това говорим днес. Хора, които да проповядват и да служат със Словото. И както се казва тук, особено тези, които се трудят със Словото и поучението. Защото Писанието казва да не обвързваш устата на вола, когато вършее. И работникът заслужава заплатата си. Против презвитер не приемай обвинение, освен ако не е нанесено от 2 или 3 свидетели. И тук виждаме апостола, той беше загрижен за доброто име на презвитерите. Защото презвитерите, това е не само личност и човек, а това е дори институция. Той представя църквата, той представя вярващите, той представя Господа. Така че, брат Величко, когато говорим за това, ние се познаваме с него от дълги години. Днес се обаждах на Антон да сондирам от колко години се познаваме и изчислихме някъде 24 години и половина. Там някъде. От 24 години и половина. Аз си го спомням. Тогава всички бяхме по-млади. Аз бях също така по-втален. И той беше така по-втален, доста по-млад. И си спомням тогава, понеже аз търсих заместник за мене, за Пловдив, тъй като станах директор и щехме да живеем с моята съпруга в София. И се премествахме и трябваше църквите, където обикаляхме, районите, където служихме и всичко, най-скъпото ми да го предам на някого. Вели, ти никога не съм го казвал по този начин, но трябва да знаеш, че голямо доверие. Беше с много трепет, с много притеснение, но се доверих на Бога. И тогава сестра Ваня, тя каза добри думи и каза така и така. И това беше една от стъпките на вяра, когато трябваше да се доверя на човек, и това беше Величко и той се справи блестящо. Пое района, евангелизираше, проповядваше с време и без време, на всяко място, по всяко време. Даже си спомням преди няколко години, така толкова, той винаги е запален, винаги е ентусиазиран, винаги гори за Бога. И отидохме в едно село, където имаше една баба да прожектираме филма Исус. За една баба отидохме, беше се окупирала в една къща, беше си дигнала стълбата, понеже там ги, за съжаление, насилват и така нататък, обират ги. И тя отгоре викаше: нямам нищо. Казваме: бабо, нищо не идваме да вземем, идваме да ти дадем. Евангелието на Исус Христос, спасение. Ела да гледаш филма Исус. И тогава прожектирахме в Кочината нейната полусъборена, унищожена. Ето това е, Величко. За един човек ще мине от Велинград и ще отиде до Сандански. Това село беше някъде в Сандански, беше някъде в този край. За една душа. И това е сърцето на Бога. И всеки презвитер трябва да е така. Трябва да обича хората. И когато говоря за презвитерите, добре е презвитерите да са били и евангелизатори.
Защото аз така от опита, който имам и годините, които съм живял, наблюдавал съм много пастири, много презвитери. Тези, които са били евангелизатори, ценят човешката душа. Ценят спасението. И знаят колко труд трябва, колко молитви, колко плач, колко пост, колко ридание за човешките души, за тяхното спасение. И човек, когато е печелил и знае какво коства, той ги цени хората много повече и ги обича. Така да ти даде Господ такава любов към всички хора, които се прибавят към църквата. Защото някой някъде е благовествал, някой някъде се е молил за тях. И всяка една човешка душа е изключително скъпоценна. И най-добрите презвитери са тези, които обичат Бога с цялото сърце. Аз ретроспективно тръгнах назад във времето да си спомня за Вили. Виждам, че страстта му по Бога, копнежа му по Бога, огъня по Бога не угасва. И говорейки за него, не трябва да забравяме и Мария, която Бог му подари. Значи, може би най-помазаната хвалителка в Пловдив. То се оказа, че и била най-красива и Величко отиде и да, но и той така красавец и така няма как. И така се получиха нещата, но не за външното говорим тук, а за красотата на техните сърца. Защото Мария имаше невероятно сърце на хвалител и вярвам и виждам, че продължава това. И слава Богу за това. Това е възможност двама души да служат и това е най-красивото нещо. Не трябва никой да изостава от семейството, но заедно да бъдат и да служат на Бога. И Бог да ги благослови в това, че са сложили ръка на ралото. Ще бъдеш като арестуван от така годините, в които ще служиш тук. Аз си спомням, когато бяхме и в Раковски, после и в Пловдив година и половина като втори пастир, Раковски като пастир. Но и сега, тия 9-10 години вече става, просто си там и трябва да си на разположение. Едно време обикаляхме света, обикаляхме България, не се спирахме въобще. Но презвитърството е да бъдеш с паството и да се грижиш за паството. Да го обичаш, да му служиш, да служейки на Бога, служим на човеците. И вярвам, че Бог ще ви даде тази благодат. Идва времето, когато Бог променя начинът на служение, дава други различни призиви, различни са нюансите, но сърцето е същото. Горящо сърце за Исус. И това като го имате, Бог ще ви употреби във всичко и навсякъде. Бог да ви благослови. Аз знам, че за презвитърството ще чуем малко повече сега и бих поканил пастир Румен Борджиев да дойде и да сподели за презвитера като служител, като служение. Заповядай. Благодаря, брат Матеус. Скъпи мои брати и сестри, наистина съм щастлив да застана пред вашите лица и чрез лицата ви да видя вашите сърца. И да кажа много ясно моето убеждение, че Господ вижда не само външният ни вид, не само усмивките ни, не само начина по който сме облечени, но повече от всичко Той вижда сърцата ни. И Той иска там онази духовна чистота, в която да обитава, да присъства, защото през святото место на Господа, Неговия храм, е твоето и моето сърце. Бог иска да живее, да обитава, да присъства там. Ние да бъдем днес Неговата подвижна скиния. Църквата Христова да бъде посолството на Бога на тази земя. И във всяко населено место, във всеки град, във всяко село, Господ да има свой дом, да има свой храм, да има свое обиталище. И Той ни е избрал, Той ни е повикал по име, да го познаем, да бъдем Негови с дух, душа и тяло. Господ да благославя Велинград. Господ да благославя Родопите. Господ да благославя и България. Много пъти с моята съпруга сме идвали тук в Велинград, но наистина този път е нещо различно. Да бъдем част от това духовно тържество. Да бъдем част с нашите братя и сестри, събрани тук, за да положим едно ново начало. За да дадем сила чрез Божието име и помазание чрез Неговия дух, за да бъде това начало успешно до онзи ден, в който Господ дойде, за да вземе своята църква в небесната си слава. Преди около 2000 години Господ Исус Христос дойде на тази земя да положи основите на своето царство. Призова апостоли,
благовества, изцерява, освобождава хора натоварени от нечисти духове и всички, които повярваха в Него и приеха чрез вяра спасението, станаха част от Божието царство, станаха част от Христовата църква. Божията воля не е християните да бъдат самотни бегачи в този духовен спорт, ако мога така да го нарека. Само след няколко дни започват поредните Олимпийски игри. Има различни видове спорт, но искам да сравня християнство като някакъв олимпийски спорт и да кажа, християнството не е индивидуален спорт, то е отборен спорт. Иска всички заедно да бъдем в едно. Не да се състезаваме помежду си, да се състезаваме със света. Да се състезаваме с това, което е било миналото в живота ни. Но прицелната точка, финалната линия, която Господ е поставил пред нас, заедно да я преминем и да бъдем в Божията слава. Христос сравнява своите последователи с овци. Ако употребим тази дума на някой в този свят, може да си изкараме бела. Да му кажем овца такава. Но когато Господ ни нарича свои овци, ние се радваме. И казваме, Господи, още веднъж го кажи. Господи, отново и отново ми напомни, че аз съм овца от Твоето стадо. Че аз съм овца в Твоята кошара. Че Ти си моят духовен пастир. Че аз мога да бъда заедно с моите брати и сестри, близо до Теб, да познавам Твоята воля и заедно да Ти служим. Овцата не е животно, което може да води самостоятелен живот. Козата по-може да бъде сама. Лисицата, мечката, да не ги изброявам всички живот, но овцата не може. Остави една нощ в планината, сама и не я търси. Не може да я намериш. Тя трябва да има стадо. Тя трябва да има овчар. Трябва да има други овци, с които заедно да бъде. Затова Христос ни оприличава на Негови овци, защото Той иска да бъдем част от Неговото стадо. Иска да бъдем в Неговата кошара. Иска да има овчар, който да се грижи за Него. Да, Господ е моя пастир, но иска ние, помазани, благословени от Него духовни водачи, да съдействаме стадото Му да бъде наглеждано, да бъде хранено, да се грижи за него, да бъде съхранявано, опазвано до онзи ден, в който пастирът с главна буква дойде за своето стадо. Така че всички ние повярвалите като част от Христовата църква, искам да отворя една малка скоба. Днес има нови учения и нови течения, включително и в нашата страна. Защо християните трябва да се събират заедно? Не мога ли да бъда самостоятелен вярващ? Вкъщи да си чета Словото, вкъщи да се моля, вкъщи да хваля Бога, заедно с моята съпруга. Та сега вече има рецепти за Господна трапеза. Сам да се кръстя, сам да си вземам Господна трапеза, сам да се помазвам. Сам няма да може да се погребем накрая. Освен ако знаем последния ден и изработим някакво средство за самопогребение, не можем да живеем сами. Божията воля е да бъдем заедно вярващите, събрани в едно, да бъдем в Неговата църква, да бъдем един до друг. Това е Божията воля. Така че, затваряйки тази скоба, не слушай учения и внушения, които Сатана чрез хора иска да ти внуши, че понеже църквата не е свята, ти нямаш място в нея. Понеже църквата не е съвършена, ти нямаш там своето място. Що да те нараняват, що да те отблъскват, що хора да те съблазняват, вкъщи няма да ги преживееш всички тези неща. Ще отворя друга скоба. Аз обичам да отварям скоби, по някой път забравям да ги затварям. Преди години имах така пред Бога въпроса, Господи, този вярващ църквата и другия вярващ църквата, този наранява, онзи съблазнява, другия причинява смущение в църквата. И тогава, във време на молитва, усетих един въпрос, който Господ ми зададе. Не чрез глас, но просто беше поставен дълбоко в мен. Кое изглади камъните в реката и ги направи гладки като яйце? И първият ми отговор, първата ми реакция беше водата. Обаче усетих, че отговорът ми не беше приет, а по-скоро продължи въпроса. Кое? Кое изглажда камъните в реката и ги прави гладки като яйце? И аз започнах време на молитва в моето въображение да си представим как водата горе в скалите отсича камъка. Той е остър, той е ръбест, въобще не е такъв какъвто Господ ме пита, кое ги е изгладило. Не са като яйце. И започвам да си представям как водата ги влачи, как водата ги носи надолу по стръмнината на планината. Но всъщност удар камък в камък ги изглажда, отмахва ненужното и ги оформя да бъдат като яйце. И тогава казах,
без да давам отговор на Господа. Господи, благодаря ти за остри камъни в църквата. Господи, благодаря ти за ръбестите вярващи в църквата. Благодаря ти за това, че чрез тях ме учиш на смирение, на кротост, на дълготърпение, на благост, на прощение. Черти в моя характер, които ти искаш да бъдат изградени. И когато дойдеш, Господи, не да вземеш ръбестите камъни, а да вземеш гладките като яйце камъни. Благодарих на Бога за трудните хора в църквата. Но си казвам, ако поради това, че някой ме удря, а ние сме живи камъни, апостол Петър ни убеждава в това. Вие като живи камъни се вграждате в Господния дом, да съставлявате Неговия храм, Неговото обиталище. И ако, понеже някой ме наранява в църквата, още горе в планината, аз излезна извън устието на реката. То не е още река, този поток, който влачи камъните и остана там горе, ще си остана такъв ръбест, какъвто съм отсечен от скалата, а Господ иска да ни изглади. Затова насърчавам те, стой в църквата. Не е Божията воля да излезнеш извън нея. И не е хубав този израз, но ще го кажа. И най-несъвършената църква е по-доброто место за теб, отколкото да излезнеш извън църквата и да бъдеш овца сама в гората, в планината, на полето, да принощуваш там. Божията воля е да бъдем заедно в Христовата църква. Църквата не е измислена от хора. Семейството не е измислено от хора. Бог го е измислил. Той е учредил и е съставил първото семейство. Църквата Господ е програмирал чрез своето предознание и предопределение е направил така, че всички вярващи да бъдем заедно. Като овци в Неговата кошара. Като камъни, сега не е умишлено да се удреме, само и само да станем по-гладки, но поради нашето несъвършенство ти и аз да се приемаме такива, каквито сме, както Господ ни приема, но не да останем такива, а да станем такива, какъвто Господ иска да бъдем. Понеже Божията воля е всички вярващи да бъдем заедно в Неговата местна, локална църква, Словото ни говори за една Христова църква и пишем с главна буква, Божията воля е да има местна църква, всяко населено место, големи населени места и по повече да има. Божията воля е вътре в църквата да има ръкоположени служители. Да има оторизирани от Бога с Неговата благодат и с Неговия дух, призвани от Господа, хора, които са разпознали Божия призив в себе си, но също и припознати от хората в църквата. И в предварителния разговор, който имахме с брат Величко, си казахме, че ако един от тези три компонента ги няма, аз не бих извършил ръкоположение на човек, който няма Божия призив или който не е разпознат от овците в стадото, като призван от Бога, или човек, който не е разпознал Божия призив в себе си и не е откликнал. Най-малките столчета едно време, които бяха в българските домове, бяха трикраките столчета. Не можеш да стоиш на двукрако столче. На еднокрако още е по-трудно. Сега вече имаме 4 краки. Но трябва да има Божия призив. Трябва да има разпознаване от страна. Няма овце да тръгнат след овчар, който ни го разпознават. Ще се разпилеят, ще останат там, където са. Овците да разпознаят своя духовен водач, но също и той самия да разпознае Божия призив и да каже: да, Господи, ето ме, посвещавам се и се поверявам в Твоята ръка да изпълня Твоето дело, конкретно за вярващи в Велинград или в Асеновград, или където и да е в България. Господи, ето ме в Твоята ръка. Така че Божията воля е всички вярващи да бъдем заедно в църкви. Божията воля е в църкви да има служители, които да бъдат ръкоположени. Брат Татеос ни припомни думите, в които апостол Павел и Варна в първото мисионерско пътуване са записани в 14 глава Деяния на апостолите. Минаха през Икония, Листра, Дервия, Антиохия Писидийска и на връщане обратно, казва, минаха и ръкоположиха презвитери във всяка църква. Защото знаеха, че тези новоповярвали, като едни малки агънца, съставлявайки отделни стада в кошарите, трябва да имат някой, който да ги храни с Словото. Трябва да има някой, който да ги учи на основните духовни истини. Трябва да има някой в духовната Христова църква, който да извършва кръщение за новоповярвали, който да проповядва Божието Слово, който да раздава и да обслужва Господната трапеза, който да помазва във време на нужда болни, който да венчава млади хора, които създават семейства, който да обслужва всички онези важни, основни духовни истини в местната Христова църква. И пак ще цитирам това, което и брат Татео спомена от посланието на Павел към Тит. Оставихте на Крит
По тази причина да сложиш в ред недовършеното. Ние отидохме там, казва Павел, благовествахме, повярваха хора. Сформира се общество от вярващи, но все още като че ли той не ги нарича църква. За да бъдат църква, трябва да има още нещо, което да се направи. Да се сложи в ред недовършеното. Започнахме, свършихме 80-90% от работата. Благовествахме, повярваха хора, сформира се общество. Но за да бъде църква, трябва да има ръкоположен служител. Наложи се да тръгна по спешност, оставихте Тит там, накрит, да сложиш в ред недовършеното, да поставиш презвитери във всяка църква. Важността на Божия служител. Днес се извършват всякакви най-различни ръкополагания. За какво ли не вече? Навиждали сме се, наслушали сме се, нагледали сме се. Може да звуча краен. Но в Божието Слово аз откривам едно ръкоположение. За духовен служител, който да наглежда църквата, който да бъде призван от Бога, разпознат от църквата, той да е чул Божия апел, духовни авторитети да са поставили върху него ръка и да са го обявили за такъв старей, за който преди малко чухме. Заедно с това той се нарича и епископ. Ние извършваме нови ръкоположения на епископи, но Божието Слово, тези думи са взаимно заменяеми. Апостол Павел в Троада извика ефеските презвитери, но той ги нарича: вие сте Божиите епископи. Вие наглеждате Христос. Едно и също ръкоположение, но с функции, с отговорности, да бъдете духовните стареи, да бъдете авторитети в църквата, да бъдете наглеждащи, обзървър или епископствайте над Христовата църква, наглеждайте я. Но ръкоположението е едно. Виждаме също и към Тит, когато говори. За презвитер изведнъж слага думата епископ. Ние ги слагаме по ранг днес. Търсиме някаква иерархия от небето до земя, от земята до небето. Имаме едно ръкоположение на презвитер, на старей, на епископ, на духовен авторитет, който да бъде в църквата. Когато възникна първото напрежение в Христовата църква между еврейските юдеи, езическите или гръцките, казаха: братя, не е редно ние, презвитерите, апостолите, да оставим духовното служение и да отидем да се занимаваме с манджите, да сипаме кой колко и какво да получи. Изберете измежду вас служители, които да поставим на тази работа. А ние ще постоянстваме в поучението, в молитвите, в проповядване, в духовната работа. Изберете 7 човека, които да поставим в социалната нужда, в материалната, финансовата, помощната част към презвитерите. И тук имаме това друго ръкополагане на дяконите, които виждаме в Деяния на апостолите да бяха поставени. Така че, каквото и да говорим от тук нататък като ръкоположение, имаме едно духовно ръкоположение за презвитер в Библията, в Новия Завет, Христовата църква. Имаме едно друго помощно ръкоположение, което е дяконското. И до голяма степен тези две ръкоположения кореспондират с Стария Завет, с Израел, където имаме свещеник, имаме и левитина, който подкрепеше служението на свещеника в скинията и в храма. Понякога ние бъркаме с пастирско служение, с пророческо служение, за което преди малко чухме, с апостолско служение, с учителско служение. Това са служения. Това са служения. Ние ги имаме поне 5 изброени в посланието към Ефесяните 4 глава 11 стих. Той, Христос, даде някои да бъдат апостоли, други да бъдат пророци, други да бъдат благовестители, други да бъдат пастири, други да бъдат учители. Но това са служения. Дали ще бъде ръкоположен или не, той е призван в дадено служение, той може да го извърши по един блестящ начин. Сега, за да бъде човек в пастирско служение, естествено е, че е редно да бъде ръкоположен за презвитер, защото той обслужва духовната дейност в местната църква. Вижте, апостол Петър, който беше по служение апостол, казва: аз, който съм апостол, също съм презвитер, също съм ръкоположен в местна църква, за да свещено действам. Моето служение е апостолско, но моето ръкоположение е презвитерско. Друг може да каже: моето служение е пророческо, но аз имам или нямам ръкоположение на презвитер. Друг може да каже: моето служение е учителско. Имам или нямам ръкоположение, или може да е пък с дяконско ръкоположение. Както виждаме дякон Филип, виждаме дякон Стефан,
призвани първоначално в материалната, социалната дейност, но Господ ги призова в нещо много по-голямо като служение. Така че на целия този фон на много ръкоположение днес може да звуча крайно. Даже и за мен в моите уши звуча крайно, повярвайте ми. Но Божието Слово имаме едно ръкоположение. Ръкоположение на презвитер. Духовното служение в църква. Какво ще бъде служението? Това е нещо друго. Но ръкоположението е презвитерско. Другото е дяконското, което подпомага. Никъде в Божието Слово не се казва, че първо трябва да бъде дякон, за да стане презвитер. Никъде не са поставени като иерархия. Дори аз по-скоро ги виждам като леко в разделени сфери на служение. Апостолите казаха, ние ще постоянстваме в духовното, по учението, в молитвите, в проповедането, а тези братя, които избрахте, те ще се занимават с социалната дейност в църквата. Така че, говорейки днес за ръкоположението като презвитер, за местното общество, което вече тук е сформирано, когато преди малко повече от месец брат Татеос и брат Величко дойдоха в София и се разговаряхме, видяхме се и аз наистина бях приятно изненадан, че тук има общество, които вече се събират дори повече от година, мисля, че споменахте тогава, но от друга страна си казах, вие нямате и регистрация пред обществото, което е добре според законите на страната да бъде, но да има ръкоположен служител, който има Божия призив, който има отклика от своя страна, който има разпознаването от страна на вярващите. Факта, че вие не една седмица, не един месец, но в продължение на година и повече се събирате и следвате едно поучение. Един човек, на който Господ му дава мъдрост и водителство, това означава, че вие имате това доверие. Вие сте готови да следвате този, който Господ поставя и който Той също, без никаква гордост, без никаква надменност, без никакво високомерие, но казва, ето ме, Господи, в Твоята ръка да изпълня волята Ти за овците в Твоята кошара тук в Велинград. Затова дойдохме днес заедно. Да благословим и да изискаме от Господа, Бог да излее ново помазание върху брат Величко. Затова дойдохме заедно, да го издигнем в нашите молитви пред Бога и да кажем, Господи, този, когото Ти си избрал и още от първите дни на повярването е влезнал в Библейска академия Логос, за да изучава Твоето Слово. Този, когото Ти си призовал и хората са разпознали, че Ти си го повикал. И той самия с покорност, с смирение и послушание е готов да предостави себе си в Твоята ръка, да бъде употребяван за делото Ти. Затова казах, днес полагаме едно ново начало. Много бих искал да се пренесем във времето. В фантастиката го има това. Принасяме се във времето, машина на времето. Отиваме 20 години по-напред и да видим, че това, което днес ние полагаме като едно ново начало, е пуснало много дълбоки корени и е допринесло за много благословение. Не само за жителите на Велинград, но всичко това, което стои назад в планината. Господ да благослови този регион в България. Господ да благослови този мъж, да благослови неговото семейство, да благослови децата му, да благослови служението му, да благослови обществото, което тук се създава. За да бъдете наистина вие благословени, но да служите и за благословение на други около вас. Разбира се, че Божието Слово поставя и конкретни критерии, на които даден човек трябва да отговаря, за да може да бъде ръкоположен и да бъде представен и пред църквата, и пред небето в служението, в което Господ го призовава. Апостол Павел в първото си послание към Тимотей, 3 глава, дава някои от тези критерии, които искам да ги чуеме заедно днес. От първия стих. Вярно е това слово. Ако поиска някое епископство, някой веднага ще каже, ние за епископ ли го ръкополагаме? Да, защото презвитер и епископ е едно и също ръкополагане. Различни думи. Презвитерус, старец или стар, или авторитет, човек старейшина, или човек, който наглежда, епископства, местното църковно тяло. Едно и също ръкоположение с различни думи. Цитирахме, че те са взаимно заменяеми, за да покаже функциите на това, в което Господ въвежда някой. Вярно е това слово. Ако поиска някой епископство, добро нещо желае. Обаче, епископа трябва да бъде непорочен, мъж на една жена, самообладан, разбран, порядъчен, гостоприемен, способен да поучава, непристрастен към виното, не побойник, а кротък, не приперлив, не сребролюбец,
който управлява добре своя собствен дом, своето семейство и държи децата си в послушание с пълна сериозност. Защото ако човек не знае да управлява своя собствен дом, как ще се грижи, как ще епископства, какъв авторитет ще бъде за Божията църква? Също Павел допълва, да не е нова вярата, за да не се възгордее и падне под същото осъждение на дявола. Освен това, той трябва да се ползва с добри отзиви и от външните, за да не падне в укор и в примка на дявола. По филмите гледаме един момент, в който извършват венчавка и обикновено казват, ако някой има да каже основателни причини, поради които тези двама млади не могат да се вземат, нека говори сега или от тук нататък завинаги да замълчи. Не сме днес на венчавка, но не сме на едно подобно Божие дело. Ако има някой, който основателни причини може да постави, брат Величко да не може да бъде ръкоположен за презвитер. Основателни, библейски. В характер, в поведение, нещо, което други не знаят, нещо, което обществото не знае, нещо, което той не е споделял, а ти по някакъв начин знаеш и си научил и имаш фактите. Е време сега Божия народ, Христовата църква да каже, този човек не може да бъде ръкоположен за презвитер, защото не отговаря на критериите, които са изброени тук от Павел в неговото първо послание към Тимотей. Но ще допълня, ако нямаме такива основателни причини, да замълчим от тук нататък. Освен ако, не дай си Боже, нещо се появи от тук нататък. Но Божието Слово казва, против презвитер обвинение не приемай, освен ако има двама и повече, и то с факти, с доказателства. Когато някой е поставен на бойното поле най-отпред на фронта, именно от противника идват най-много стрели към него. Именно снайперистите от другата страна най-много се целят в него, защото знаят командир ли е, взводен ли е, ротен ли е, полковник ли е, генерал ли е на бойното поле. Ако поразят този, който е най-отпред, смущението достига и до последния в армията. Винаги, когато поставим човек отпред, малко или много, духовният свят се пренастройва своята оптика, пренастройва своите снайперисти, пренастройва своите атаки, пренастройва дори мисленето на хората, не само в света, но дори понякога и вътре в църквите, против този човек, против съпруга, против деца, против дейности, против проявления. И започваме дори без да искаме ние да ставаме инструменти в ръката на врага, да пренасочваме стрели и да поразяваме в мислите, в сърцето, служението на човека, който Господ поставя. Затова казвам, както в венчавките, да замълчим. И ако нещо има, и ако нещо чуем, и ако нещо знаем, по-добре да отделим време в молитва, да разговаряме насаме, отколкото да тръгнем и да разнасяме слухове и да нараняваме Христовото тяло и да знаем, че каквото и да правим, не само против презвитер, против когото и да е, ние нараняваме Христос. Защото Христос се яви на онзи младеж, който пътуваше към Дамаск със своя религиозен фанатизъм, да преследва всички последователи на този дърводелец от Назарет, който се представя за Месия, да ги връзва, да ги мъчи, да ги избива. И му казва, Савле, Савле, защо мен гониш? Той не гонеше Исус дърводелеца, той гонеше неговите последователи. Но Исус застана и каза, чрез тях ти гониш мен. Каквото и да направиш, на когото и да е от Божият народ ти го правиш, на Христос. Бог да ни благослови и в това отношение. Никога да не позволяваме стрели от противника да падат върху Христовата църква, върху тези, които поемат отговорност за воденето на Божието стадо, нито пък ние да даваме повод и причина за тяхното нараняване, тяхното оскърбяване, тяхното объркване в служението, в което Господ ги е повел. Така че, осъзнавайки тези критерии, които Господ чрез апостол Павел ни поставя, искам да допълним и думите на апостол Петър, който също, говорейки в своето първо послание, 5 глава, за презвитерите, за епископите, дава вече конкретна насока, конкретен съвет към тези, които са избрани и които са ръкоположени. Презвитерите, които са между вас, увещавам аз, който също съм презвитер, по служение апостол,
по ръкоположение презвитер или епископ и свидетел на Христовите страдания и участник в славата, която има да се яви. Брат Величко, тук ще си позволя да интерпретирам или да променя Божието Слово, като го сложа не в първо лице множествено число, второ лице множествено число, а в единствено число. Лично към теб. Паси Божието стадо, което е около теб. Надзиравай го. Епископствай го. Надзиравай го. Не с принуждение, а доброволно, като за Бога. Нито като за гнусна печалба, но с усърдие. Нито като че господстваш над паството, над овците в кошарата, което ти се поверява, а като показваш пример на стадото. И когато се яви пастиреначалникът, ще получиш венеца на славата, който не повярва. Амин. Позволих си да го пренасоча само към теб. Не, че не е към всички, но сега касае теб. Искам да го приемеш това слово лично за себе си. Бог преди 2000 години, чрез презвитера по ръкоположение и апостол по служение Петър, е поставил слово, което днес да бъде към теб. 24 юли 2024 година. Господ го е приготвил за теб. Господ го е съхранил. Препрочитай си го много пъти. Винаги, като едно сито, поставяй себе си и преминавай през тези думи. Думите, разбира се, и на Павел към Тимотей в първото послание, които чухме. Думите, които апостол Петър говори. И винаги се препитвай. Не казвай, аз вече съм ръкоположен. Всеки ден бъди на този изпит. Всеки ден проверявай себе си. Проверявай своето служение, проверявай своето отдаденост, своето посвещение, своето покорство и послушание на Божия глас. Чистотата на твоето поучение чрез Словото. Ново и прясно помазание всеки ден от Божия дух върху теб. И ти самия, за което казахме за всеки вярващ, да бъдеш Божий храм, в който Господ да присъства чрез духа си. Да бъдеш Негов с дух, душа и тяло. И един ден, когато застанеш пред Господа, не само тези хора, които сме тук, но още много хора, които ги няма сега тук, извън Велинград дори, да застанат заедно с теб и да ги пренесеш като плод от твоят призив, от твоето служение, от твоята вярност, от твоето посвещение. Господ да те благослови. Ние, които сме ръкоположени служители и знаем, че служението не се носи само от мъжа, носи се и от съпругата, да не допълня дори и от децата, защото всички сме на бойното поле. Сестра Мария, днес ти ставаш съпруга на презвитер. Днес ти заедно с него казваш да на Божия призив от небето. Днес ти заедно с него слагаш ръката на ралото. И знай, че когато той се прибере след богослужение, когато по някой път дори и сълзите в очите му не се виждат, но е болката някъде вътре в сърцето. И няма с кой да сподели, защото дали ще могат да го разберат правилно, дали няма да го разберат погрешно, дали те самите няма да бъдат разочаровани и съблазнени, когато виждат, че този, който е поставен да води, преминава през трудности. Ще останеш ти, последната инстанция, до която да застане, и нека винаги твоето сърце да бъде отворено за него. Нека винаги твоя ум да бъде настроен и на Божията вълна, на Божията чистота. Господ чрез теб да му говори. Господ чрез теб да му дава ново и прясно помазание. Ние днес ще го ръкоположим и ще си тръгнем, но ти ще останеш до него. Ръкополагай го всеки ден. Не в този истински смисъл на думата. Поставяй ръка върху него и изисквай Божието помазание да бъде. Божията благодат да слиза. И знай, че когато това помазание слиза върху него, то ще слиза и върху теб, защото сте едно цяло в семейството. Това помазание ще се стича и по цялото тяло Христово. До кутрето на крака, до най-малкия, до най-новия, защото ти си била инструмент Божията ръка да дойде ново и прясно помазание до него. На децата няма да говорим сега. Друг път ще говорим да не се оплашат. Но искаме да ви кажем, че да имате такъв татко и такава майка, благословение, радости, но и голяма отговорност. Така че Бог да ви дава и на вас сили и мъдрост, и вие да стоите до тати, до мама. Един ден, когато пораснали, създадете ваши семейства, да тръгнете по техния път. Пътя на служението. Труден е, тежък е, но е славен. Няма по-голяма награда, обещана във Вселената, от това да служиш на Господа и да водиш Неговия народ
в посоката към небето. Бог да ни благославя. Искам сега да преминем към самото ръкополагане. Не сме подготвили някаква специална форма. Дори и в Божието Слово не виждаме точно някой, когато стигна до определени свещенодействия, дали венчавка, дали Господна трапеза, водно кръщение, ръкополагане. Искат да намерят в Библията един наръчник, как, кой, какво, колко. Господ е оставил тази врата отворена. Зависи от времето, от местото, от епохата, от етноса дори, от историческия момент, но въпреки всичко да не се излиза извън страниците на Божието Слово. Преди малко споменах духовни авторитети, които възлагайки ръце да ръкополагат и да въвеждат в служение. Аз се радвам, че... Първо, аз съжалявам, че не съм познавал до сега брат Величко, по начин, по който вече го познавам. По начин, по който вие, братя, на първия, на втория, дори на последния ред сте го познавали. Аз не съм по служение благовестител, евангелизатор. Опитвал съм се, имам някакви резултати, някакъв плод, но като че ли моето служение повече е душегрижие вътре в църквата, в пастируването вътре в църквата. Може би именно поради това не са се пресичали и пътищата, но виждам тук брат Антон, който е един благовестител, брат Татеус, който е благовестител, които сте имали много съвместни служения. И знаете ли, последните няколко седмици казвах, че ще дойда тук за ръкоположение на брат Величко и всичко, и така, знаем го. С филма Исус, който работи. Знаем ли той толкова? Аз съм последният човек, който в евангелските среди се запознавам с него. Така че наистина съжалявам, че до сега не сме се познавали, не са били заедно пътища ни, но поне всички, които познават, дадоха добри отзиви, дадоха добро име. Апостол Петър казва да се ползва и с добро име от външните. Не само от вярващите, но и от невярващите. От хората, които са в хотела, хората, които са на работното место, хора, които са в града. Моя баща казваше, нас вярващите хората ни пасат. Казва, ако направиш 100 правилни неща като християнин, никой няма да реагира и се правят, че не виждат и не чуват. Но за да разбереш, че те пасат и те наблюдават под лупа, не те съветвам, но такъв е израза. Направи едно нещо, което не трябва християнин да прави. Ще те закуват на деня на момента. Ти нали си вярващ? Защо направи това? Що говориш тия неща? Що отиде там? Кажеш, ама вие сте ме наблюдавали ли? Да. Защо до сега не ми го казахте? Защо 10 години ми казахте, че ме наблюдавате и виждате всички положителни неща, които се правите, че не ги виждате? А сега аз трябва да разбера, че вие наистина ме наблюдавате. Брат Величко, хората в града. Велинград, 3 села е. Извинявайте, да не обиде Велинград, но 3 села е. Те знаят. Те наблюдават. Да се ползва с добри име и от външните. Да не даваме никакъв повод да се хули Божието име. Христовата църква, Неговата невяста. Ти каза, че искаш много да говориш, ами се сдържаш, аз трудно се сдържам. Искам да ти кажа, че днес Господ, въпреки че вече го е направил, но официално, днес Господ те поставя в ролята на слугата на Авраам. Дали е Елеазар, чието име се споменава, не знаем. Най-вероятно той е бил иконома на неговия дом. Изпрати го в Харан, да отиде да вземе невяста за сина му Исак и да я доведе. Каква роля и каква отговорност е имал този Авраамов слуга да отиде, хиляди да не кажем, но доста си от... Ако по това време е бил Южна Палестина, Мамриевите дъбове, надолу да отиде нагоре, почти до днешна Сирия, много разстояние, и да вземе Ревека и да я заведе при Исак. Господ днес ти поверява неговата Ревека. Господ днес ти поверява неговата годеница, неговата невяста. И Господ днес те задължава да я заведеш при него. Да не я оставиш в средата на пустинята и да кажеш, пускам си отпуск, някой друг да те води от тук нататък. Да не я заведеш при друг Исак, а да я заведеш при небесния Исак. Тя не знае пътя. И ти може би ще заставаш в моменти, в които не знаеш. Днес е модерно да имаме GPS. Божия дух е в твоето сърце и Божието Слово е в твоите ръце. По-добър GPS не да я търси. Но заведи Христовата църква при Христос. И му я представи. Стой отстрани и наблюдавай. Когато Ревека се покрива, слиза от камилата, защото е казала, кой е този, който идва на среща ми? Да кажеш, това е твоя жених. И да видиш момента, в който Исак и Ревека се срещат. И ти си изпълнил по един прекрасен, блестящ начин служението, което Господ те въвежда днес.
Бог да те благослови. Искам да ви помоля заедно с Мария да дойдете тук отпред.